Все още не сме приключили с прегледа на всички нови рок устройства, които бяха анонсирани по време на Consumer Electronics Show по-рано тази година. Предстои да ви запознаем по-подробно с още няколко модела от линията, като този път ще насочим вниманието ви към Asus ROG Strix SCAR 15GP33, който е и водещ гейминг лаптоп с марка Asus ROG. Той е малкият брат на SCAR G17-G733, но не прави компромис по отношение на производителност и характеристики. Тук виждаме по-компактен модел, който обаче осигурява познатото ROG гейминг усещане. Днес ви представяме нашите топ 5 причини за или против покупката на този модел. Имайки предвид, че разглеждаме водещ Asus лаптоп, то няма как да не очакваме първокласно качество на изработката. Някои части на модела са направени от пластмаса, но той се усеща изключително твърд и здрав навсякъде. Капакът е направен от алуминий и има тънки рамки, като в горната част дори няма място за веб камера. Дизайнът е повече от привлекателен, особено за геймерите. Навсякъде има RGB светлини, а с съответните настройки може да се направите истинско светлинно шоу. Основата също е много интересна, тъй като половината от нея е прозрачна, така че може да видите част от вътрешните компоненти. Капакът се отваря лесно с една ръка, а под него ви очаква споменатата прозрачна основа и страхотна комбинация от клавиатура и тъчпад. Клавиатурата е наистина добра, тъй като използва оптично-механични случове, които отчитат въвеждането чрез светлинни индикатори. По този начин се намалява латентността до 0,2 милисекунди, при ход на клавиша 1,9 мм. В действителност клавиатурата има дълъг ход на клавишите, а кликващата обратна връзка, която получихме, е една от най-добрите. Бутоните на стрелките са удобни и големи, точно както всички останали. Всеки един от бутоните на клавиатурата пък използва RGB подсветка. Тъчпадът също е доста удобен, като може да се използва и като numpad. Нещо, което за първи път видяхме в Zenbook устройствата на Asus. Asus ROG Strix SCAR 15GP33 се предлага във вариант с Full HD дисплей с частота на опресняване от 300 Hz, както и с QHD дисплей с частота на опресняване от 165 Hz. Ние разполагаме с Full HD версията, която определено може да похвалим. Дисплеят има удобни ъгли на видимост, страхотно съотношение на контраста, както и достатъчно висока максимална яркост от 328 нита с максимално отклонение 13%. Дисплеят е без трептене при всички нива на яркост и има шокиращо бързо време за реакцията от 9 милисекунди. Покритието на цветовете е невероятно, обхващайки 97% от sRGB цветовата гама, което пък означава, че ще може да го използвате и за творчески цели, като графичен дизайн и дигитално изкуство. Точността на цветовете е добра с фабричните настройки, но става дори още по-добра, когато използваме нашия дизайн и гейминг профил. Може да проверите резултатите както с фабричните настройки отляво, така и с нашия профил дизайн и гейминг отдясно. Както може да видите, при използване на нашия профил екрана достига делта и стойност от 0,6. Лаптопът предлага възможност за апгрейд на RAM, паметта и сториджа. Това може да се осъществи благодарение на два SODIMM RAM слота, които поддържат до 64 ГБ DDR4 памет в двуканален режим. Що се отнася до място за съхранение, на разположение са два M2 PCI Express слота. Asus са осигурили много добра система за охлаждане, която включва общо 6 топлини тръби, помагащи за охлаждането на процесора и видеокартата. Двата SODIMM и M2 слота са лесно достъпни и ако имате нужда от повече информация за това как да ги достигнете, може да прегледате нашето подробно видео с разглобяването на машината, от което може да видите и страхотната система за охлаждане. Заедно с лаптопа идва и голяма 92 часа батерия, която ще ви осигури 15 часа и 4 минути сърфиране в интернет, както и 10 часа и 45 минути гледане на видео. Както при всички наши тестове на батерията, така и тук сме включили Better Performance режима на Windows и сме нагласили яркост на екрана от 120 нита. Като всички останали програми са изключени, с изключение на тази, с която тестваме лаптопа. Strix SCAR 15 има и слаба област и това са портовете. За да бъдем честни, слаба е малко преувеличено. Все още си има 3 USB Type-A 3.2 първа генерация, 1 USB Type-C 3.2 втора генерация, 1 HDMI 2.0B порт, One порт, както и 3.5 мм аудио жак. Слабите места са липсата на поддръжка на Thunderbolt и слот за microSD карта. Първият липсва, тъй като
се използва AMD хардуер, докато за вторият при нужда може да се използва донгъл, който би могло да бъде пречка, но ако това е толкова важно за вас, то има и други страхотни лаптопи, които разполагат с microSD slot.